Ами защото изпил повече машинно масло! Много естествено! Господ! И за да продължи хубавата реч на Алекс, аз трябва да си седна, защото за контрапункта да говориш, и той му нека да е стилно всичко, както до сега. Благодаря ти, приятел. Ето това ми направи речта истински хубаво. Благодаря ти. Ами да, ще да ви кажа, че ако след това изпълнение на Жоро, Ива не го подведе под отговорност за умишлено причинени психологически травми по член 112 от Наказателния кодекс, съм сигурен, че ще имат страхотен, здрав и щастлив семейен живот. Така, следва интересната част, за която ми трябваха свободните ръце. Кума и кумата имат морален ангажимент да помагат на младото семейство в това ново начинание за тях. Нито аз, нито Дида имаме опит в семейния живот, но като финансист знам, че ако функциите в управлението на парите в едно семейство са ясни на двамата, то мир и разбирателство ще има, а понякога и огромна любов. Народната мъдрост гласи: татко носи, мама меси. Ама както е модерно да се казва напоследък, татко носи, мама харчи. Иве, Жоро, помните ли как се шегувахме, че на сватбата ви ще има едно голямо розово прасе с синя панделка, което ще намажем с маса и ще го пуснем сред хората търчи? Държа. Ето това в ръката ми е това розово прасе касичка. То символизира вашите големи семейни мечти и планове. Дръж го здраво с две ръце. Обяснявам защо. То е пълно с златни левчета. Тези жълтици събирах от всеки през цялото време, през последната година, от всякъде, където можех, не връща, харесва поле, извинявай, че не ти дадох това левче преди време. Това е защото в последната година събирах от всякъде левчета, за да мога да напълня това прасе касичка. Не за друго. Не за друго, не ми е това подаръка към тях, ами за да им остане поне едно стойностно нещо от моята реч тази вечер. Жоро, давам ти я на тебе, за да я пълниш, да пълниш новите розови прасета всеки ден с жълтици за семейството. Иве, тази касичка не се отваря като повечето други. Няма скрита дупка, от която да вадиш за фризьор, за обувки и така нататък. Защото трябва да имаш търпение и постоянство, за да постигнеш мечтите си. И все пак на тебе давам този чук с розова панделка и щъркели на него, за да отсъдиш в правилния момент за какво да бъдат използвани натрупаните жълтици. И накрая, като за финал, понеже трябва и някаква мъдрост да се казва явно, запомнете, че ако не може да се спогодите по някакъв въпрос, Иве, ти му казваш, че ще го съдиш. А ти, Жоро, отвръщай да говори с адвоката ти. Но ако и това не помогне, помнете, че има две великолепни и хармонични думи, които всеки ден трябва да казва съпругът на жена си, когато се събуди. И те не са добре, мило. Те не са както кажеш. Те са обичам те. Затова, моля всички, вие вече сте се изправили, но за всички, които седят да се изправят и всички присъстващи да вземат чаши в ръка. Нека да пием за любовта и щастието на Ива и Жоро. Нека да царува благоденствие в дома им, да имат здрави деца и нека бъдат благословени с доброта, живот, мир и любов. На здраве! На здраве на всички!